300 tipări de octombrie. Treabă de si smel. Poznavaš me, ne sam smel. От 10 сутринта. Просто стой тихичко. До утвът полунощ. Едуард, ще почукаш ли? Избери кино нова. Лакомство или беля? Честит Хелуин. Мамо! Съжалявам, нямам сладки. Цял ден. Хелуин кино. Страдай, страдай и крещи, кръв и мозък ще хвърчи.